Сериозен проблем тормози през последните години фермерите от няколко общини в района на Странджа-Исакар. Селскостопанските животни са подложени на нападения от вълци и чакали. Ситуацията е особено драматична от края на лятото насам. Чакали нападат малкото останали стада с овце и кози в района. Набезите на глутници вълци са насочени към едрите преживни животни на свободна паша. В последните седмици са унищожени или нахапани с всички последствия десетки животни от елитни породи. Загубите на стопани са за хиляди левове. Има масово нашествие на вълците, които поголовно унищожават стадата. Например, за миналата година имам унищожени 43 животни от вълците. Правили са ловни хайки и засичали по 13 вълка. Това са направо глутници. Най-големият ни проблем беше 2011, когато ни избиха всичките животни. Сега то се втория горе-долу същия проблем. 2011 шепа, когато беше, ми избиха 209 животни. Все по същия начин. Мъчим се да увеличим стадото, да направим животни, но това нещо не връща назад. И е отчаиващо положението. Се чудим дали да продължаваш или да спираш. Обясняваме си го. Тук има организации, които разселват вълци. Така си го обясняваме. Също не е изключено възможността и от Турция да се разселват тези вълци. След като сложиха оградата, нали, идват вълци, не могат да идат насам към Турция. И отчаиващо е положението. И има и друг проблем. След като ти унищожат вълците, тези животни, се чудиш как да ги изпишеш. Трябва да викаш комисии, трябва да викаш това, да се занимаваш. И след като няма никаква файда от това нещо, нали, няма човек да застане за тебе, държава да застане, ти почваш да пишеш, да изпишеш по най-лесния начин за клано. И така се изкривява статистиката. Имаш за клани 40 животни, а те също са изядени от вълците. Защото ти омръзва да викаш кметове, комисии, горски и да ги изписваш. Животните са на електропастир. Ми намалям площа на електропастирите и ги местя постоянно, да има постоянен контрол върху тях. Иначе, наистина, ако се гради по-голяма площ, животните са пръскат и контрола върху тях е така доста по-труден и обикален и вечер с автомобилите да има присъствие, за да може хищниците да се респектират и да нямаме такива сериозни загуби. Аз отглеждам животни почти от 2000-та година, край ми судайно направление. Щети от хищници сме имали почти всяка година, но в момента се забелязва и отчитаме свръхпопулация на хищници. Тук говорим за вълци и за чакали, които нападат и малки телета, и големи животни от рода на крави и юници. Така че щетите са доста големи и търпими загуби. Хищниците работят повече вечер, но забелязваме вече и нападения от вълци през деня. Нападат и дребни животни, тук говорим и за кози и за овце, нападат и малки телета. Така че това се отнася и за къра, повечето по гористите местности и по голи пасища, но нападенията са осезателни и трябва да търсим някои решения. При нас също проблема с хищниците е много голям. Има много загуби, които обезмислят отглеждането на животните, тъй като няма никакъв икономически ефект. Проблема е от доста години, може би там от около 4-5 години. Проблема от един месец тук, понеже аз ги имам от 6 месеца. От 6 месеца животните. Просто не се реве. Защото това е скъпо животно. Аз си отглеждам семейството по този начин, а държавата я няма. Към кой трябва да се обърна в момента, когато имам изядена една крава и две телета за месец и половина? Искам да задам този въпрос
Къде е държавата в момента? Кой ще ми възстанови щетите? Просто не знам. И ако продължава така нещата, от 6 месеца съм ги закупил, ще ги продам. Няма смисъл просто. Аз съм на загуба в момента 5-6 хиляди лева. Две новородени телета по на 3 месеца, за една седмица вече ги няма. Не съм запознат много добре какво може да се направи, но някакво обезщетение, понеже всичко е регистрирано, плащаме си данъци, всичко, а в случая няма кой да не защити. Животновъдите от Странджанския край имат различни обяснения за рязко нарасналите набези на хищници. Неоспорим факт е, че нападенията вече са ежедневие. В същото време всички потърпевши са единодушни, че популацията на вредния дивеч следва да се ограничи, а намесата на държавата е наложителна. Начинът, по който може да се помогне според мен да се реши проблема, е наистина да се намеси държавата по някакъв начин или да се плащат обезщетения за унищожените животни, или по някакъв начин да се търси ограничаване на популацията. И иначе така има сериозна опасност от драстично намаляне на броя на месодайните животни в района. Така тук на Странджа, Западна Странджа и Сакар. Имах направени протоколи защити от общинска комисия. Тия протоколи ги развявахме по срещи с министерство, с други организации, но за съжаление си останаха и така във въздуха. Резултати няма. За да стане цялата държава зад нас. Сам човек нищо не може да направи. Сам човек се отчаива и казва до тука. И много хора по този начин си махнаха стадата. Защото няма спасение. Има и незащитни организации. Ако вземиш да трепиш това, ти ще съдят повече отколкото за човек. И затова стоиш, понасяш си, стискаш зъбите и се чувстваш някак си сам. Няма гръб държава за тебе. Според фермерите, които коментират информация от свои източници в Брюксел, няколко държави от общността, сред тях съседите Румъния и Гърция, вече са подкрепили искане на Австрия за преразглеждане на директивата за хабитатите и спешни мерки с обезщетения за нападенията от диви животни. Наскоро е имало отправено искане от Австрия към Европейската комисия за искане на обезщетение от понесени загуби от хищници. Австрия е поискала подкрепа и от другите държави страни членки. 10 държави са подкрепили, като подчертавам, съседните нам страни, Румъния и Гърция, също подкрепят това искане, но от България изобщо не е взето отношение. От тук можем да се направим и изводи какво е отношението на държавата към нас, животновъдите. Решението за решаване на проблема, според мен, е регулиране на популацията на хищниците и задължително обезщетяване на собствениците, които имат загуби. Това искане е справедливо от Австрия. До сега не е имало такова и даже се изненадахме, че има, но явно популацията на хищниците, а те мигрират навсякъде, е стигнала и до там. Стопаните няма да чакат евентуалното сформиране на редовно правителство и ще търсят още сега диалог с служебния кабинет за решаване на проблема. Ще поставят въпроса и пред новото Народно събрание.